аз съм Inspire на 4 дни. Ще ви покажа как да се сложите мод на Minecraft 1.7.2 версията. Днес съм избрал да се сложа Race Minimap модът. Ето го. Така, за начало трябва да влезете в процент AppData процент. Влизате в папката Minecraft, версиите. Така, копирате си версията на мода ви и я поставяте. Така, на името й я преименувате с името на мода, който е Race Minimap. Така. Сега да не се играем да го пишем навсякъде, го копираме. Така. Влизаме вътре. И тук също трябва да напишем имената. Но на мен ми се написаха автоматично, защото така съм си го направил. И като влезете тук, след като го напишете тук и така, по същия начин, влизате в това. Тук те пишете пак е тук, на версиите, пишете Race Minimap, каквото е името на мапа и го записвате. После давате десен бутон върху Java формата, отваряте го с WinRAR архива. Така. Тук ще ви излезе една папка MetaInf с големи букви написана. Трябва да я изтриете задължително. После влизате където ви е модът, отваряте папката на модът и поставяте тези неща в тази папка. След като изтриете папката MetaInf, взимате ги и ги поставяте вътре. Но ето аз вече съм ги поставил. Така. Вече тези работи не ви трябват. Изключвате ги и слизате в Майнкрафта. Така. Сега ще ви докажа, че е станало. Следвайте стъпките ми, за да не се объркате. Ето на мен ми излязло Race Minimap. Така, сега ще вляза, за да ви докажа. Също така ще ви покажа как да си правите Waypoint. Ако все още не знаете. Ресурсният пакет ще го има в описанието, ако ви е харесал. Така, сега ще си направя нов свят, там какъвто е, за да ви покажа. Знаете, аз съм нов и ще снимам доста клипове на оцеляване с мои приятели. С мой приятел PTDR също. Споменавам го в клипа. Ако искате, абонирайте се за канала ми и за неговият. Това е много важно, за да се развиваме. И ако искате да качваме нашите клипове. И ето така, ето виждате. Мапа ми е станал. Излязо ми всичко. С М-то, буквата М. Може да си гледате настройките на Waypoints. От тук, от това място Waypoints, си правите Waypoints. Ето, адвате си нова Waypoint. Така, пишете сега тук каквото искате. Примерно аз пиша Home. Тук си избирате какъв цвят там трябва да е. Издавате OK и Back. Ето, готови сте. Направихме си Waypoint на Home. И така по същия начин може да справите още. И това беше от мен. Да ви е харесало.